че могат да ме превърнат в масов килър и да ги притрепя всичките, да знаеш. Нещата отиват в там, към генгбенг, много сериозен то. Разбираш ли ма? Да. Разбираш ли ма? Че накрая вземат махавките и прокурора, и ТОС, и оня, и всички, които са замесени в това нещо. Да. Дай. Ще ми идваш на вратата, като ще имам курви да ми изземеш бялото от хуя. Ей, ба, вашата май. Чука, сега искам да гледаш. Стой. Аз мъжки ескорт не съм поръчал, между другото, те са на вратата. Да! Кой е? Здравейте, учета, как сте? Какъв е проблема? Вие сте моите хора, добре. Ко става, бойс? Няма, музиката е спряна, малко се събудих събота, всички са изметнати и спряхме спикъра. Разбираме ли се? Няма. Вие сте моите хора, на вас няма да ви правим такива проблеми. Да. Добре, момчета. Аз пия хапчето и лягам, защото бая се подрусах да ти кажа 24 часа и боли ма носа. Момчета, чао. Да. Това е. Заминаха се, те са мои хора, казах им, че обичам да се друсам с полицията. Ако не бяха на работа, можеше и тях да им начертая, но европеец съм, разбираш. Това е. Тук има един капут, искаш ли, че го покая? Не. Не хубаво. Ти го обичаш без гума, ти без гума го обичаш, не? Относително просто ще се мутия. Бая, го обичаш ти. Аз ще се метна в Ма, хубаво. Искаш ли тук да с Харио да докара и да ти разбия газа? Какво каза? Се и бееш. Ти до кога ще се и беш, ма? Базикам се, бе. Какво се базикаш, ма? А какво говориш ти? Малка му. Капути, салфетки и кръв и сополи. Да. Вярно ли, че си му нареждал с котенцето преди 3 часа на лайк, така ми казаха агентите тук. Преди 3 часа аз спах. Аз знаеш, че е спал, да не лъжите. Жди бе, истина ли? А преди 4 часа? Мокнила ми гиш. Вярно ли го френкова? Вярно е. Кой е Браво, интригант. Браво, интригант. Какъв е интригант? Казах, че няма да се говоря. С тебе в момента, нали, смисъл решаваш да пишеш такова отношение, обичаш ти в смисъл, какво трябва да правя точно. Да го набия пред екрана ли, какво трябва да се случи, аз не мога да разбера. Да отида да го убия ли, да го метна през терасата ли, да му изпратя умрял гълъб, подарък, да какво трябва да извърша някакво престъпление или какво трябва да направя. Да съм